Здравейте YouTube, аз съм Danger Sweet и сега ще снимаме в играта Roblox. С мен са Demon Hunter, The Dark Monkey и Blackboy BG. Така, ето е играта, играем в Pizza сервер и ние сме касиерите сега и започваме. И аз съм тук вече. Аз съм тук. Ето ги и... Слави, ходи да се ето питам. тук искате една напитка. Аз съм тук. Идва още едно момиче. Аз вече съм. Аз съм. Аре бе, аз съм. Винаги съм си бил от това, че... И аз така. Да бе, аз съм. Ето. Аз да стана. Така, сега, нали, когато играете в този сервер, нали, ще има линк в описанието. Когато играете в този сервер и примерно сте продавача, ето го и Dark Monkey е тук. Когато сте продавача, трябва да отговаряте само с добри неща, защото когато натиснете ето така, както правя аз, нали, лошо нещо. Я гледай. Това е добре, е така. И те се нараняват и си тръгват и така ви взимат от бюджета менеджерите. Ето в нашия сервер менеджер е някакъв си шопинг. Абе, уме, нямаш поръчки, бе, за какво правиш? Нямаш поръчки. Подготвям се. За кога дойдат? Хора, виждате най-смотрения готвач на света. Ето имат поръчка за една чиз пица и сега ще ви покажа как се прави. Само да приемем тази поръчка. Ето и... сосвич пица, обърках се. Така ето те тук горе по принцип излизат, чайте да приема шамата поръчка. И ще ви... да виждате колко е просто, Слави. Чек, защо правиш предварително? Това няма смисъл. Прави ги предварително, за да после да ги правя. Дали по-женски, нали? Лай, моя покажи, чакай. За да не се събират повече. Ели, гледай коста. Ето, чакай. Ето и тук горе ви изписва каква поръчка трябва да правите, от тук взимате платото и го правите. Ето и скина на Dark Monkey, на Blackboy. Бегне това Николайчо, ето и Demon Hunter, който е с... Шапката не е включена. Някаква грозна шапка. На готвачата не е включена. Аз трябва да си работя като пицапостер. И Манта Андрил е напитка. Няма менеджер! Видях и аз. Вече съм. Става ли аз да съм? Или не? Dark Monkey. Вижди как. Искаш. Може ли аз да съм? Мерзката. И ето сега ще ви покажем нашия менеджер и после след малко ще станем и ние менеджер, за да видите какви дейности можете да извършвате като менеджер. Ето го нашия менеджер. Да, ще му дам. Дай ми на мене. Първо дай ми. Първо ме направи работник на месеца, моля те, на деня, моля те. Мога да дам бонус през 10 такива. Направи ме работник на деня, бързо. Тебе ли? Не, ще направя денята, защото снимам. Аре, човек. Ето сега, вижте, направиха ме на работник на деня. Добре, вече не си. Но ни махнаха. През 4 минути. През 15 минути. Но снимката още не ни излиза, ще са по-разходни, ще излезем. Така. Няма да стане, защото не излиза един път. И бонус, смисъл е, той не ти излиза на профил. А не мога и бонус да ти гивна, защото пише, че... Ти не можеш нищо, защото гивна всичко на ден и трябваше поне едно на някой друг. Не съм гивна на него бонус, човек. Просто му дадох да лепа. Аре, ще лепнеш ли? Така, може ли да лепнеш за малко да им покажа това? Добре, Ники. Аре, давай, то може да се влезе. Аре, готови ли сте? Може? Да, може да се влезе. Николайчо, дай да покажа. Какво ще покажеш? Колко е яко да си менеджер, много. Аре бе, ще ти го върна бе, човек, ще ти го върна, дай за малко. Не ми да ми го върнеш, само се редувам аз там. Аз никога не съм бил. Обърках командата. What the fuck is happening Върна here? се на работно с мен. Аре, заминай. Чакай. Късно аз вече се рамувам. Няма да менеджер. Ето сега, ние сме менеджерите.
И ще яко от теб, а не? Нещо, като менеджер. Натиснете Escape, виждате какво имате, нали, купено от магазина. Така. Ще ми направиш такъв на деня, ако може. А мен е през бонус. 15 минути, Аз бе. съм бонус. Да, вие да получите всичко. На Дени му даде бонус, работник на деня. Аз менеджер никога не съм бил. Така, Аз бил за 5 минути. отиваме тук на Ремув менеджер. хаус. Да. И когато отидете на хаус, виждате на колко ви, след колко време ще се апдейтне къща и ще стане по-голяма, както на някои други. Така. Както са някои други, които ще отидат в къщата като тебе. И сега ще си сменим, ще си махнем униформата, но не знам защо шеф предишния Black Boy, предишния менеджер, ни махна косата и сега няма връщане. И така, кой иска да стане менеджер, защото вече ще е на мен не си. Аз съм на стола, айде. Аз никога не съм бил. Аз едно съм бил за 5 минути. Аре бе, по-бързо Ники, ти си бил много пъти, аз. Аз Сам никога, аз сигурно 10 пъти съм ти бил. аз никога не съм бил. Де, направи мене. Не знам, аз се махам, па кой влезне, влезне. Аз вземах. За малко всяка да го взема. И май лагна сървъра и ще ме изгони. Да, ето. Ще върнем след секунди. И здравейте отново. Така. Моля те. Ето, сега ще сменим малко работите. Ето, сега ще бъдем готвачи. Така. Имаме пицата, слагаме тук. Какви пици искат? Пепе. Такива, значи окей. Ето, получихме точки. Обаче нямаме доматен сос и няма какво да направим. Трябва да ходим да си Няма и вземем. кутии. Аз отивам да донеса. Така. Сега ще бъдем деливър. Аз съм менеджера. Менеджер, не струваш за нищо. Не ставаш за нищо. Не искам да даде някакъв бонус. Аз съм работник на месеца. Не мога да кажа. Аз съм работник на годината. Ау, много е яко вечер след апдейта. Ето мейн. О, пристигнахме с 300 зора. Но това не е проблем. Не ме бива като шофьор Аз ще ти имам кощата. на тези тъпи колички. Окей, трябва да ходим да вземем камиона и да тръгваме. Аз съм на B3, Славия на B2. А на B4. Чакай бе, зареждаме още. Чакай. Не тръгвай. Добре, Че бе. ще падне всичко. Пиши дуки. Чакай ме, бе. Къде тръгна без мене? Идвам с кашон ми перони. Пак ли? Да. Аз имам един в И къщата запазен. ето, сега доставяме поръчките. Това беше моята работа. Така, ето, сега ще ги разтоваряме. Взимаш, натискаш на самото копче и просто го пускаш. Ето така. Сега трябва да ходим да сготвим, защото има много поръчки, които менеджерът не е направил. Ето ни нас. Ние сме Ужасен е. на месец. Менеджер, направи менеджер. О, не е на денят, извинете, моя грешка. И така. Сега... И аз идвам да го отваря. Да, имаме такъв. Аз почвам да готвя. Айде заедно. Така. Аз давам балите. Стига бе, стига ми пипал моята пица. Спри се да ти се Това не ми трябва, затова ще ги сма. Никъв за нас каза ям. И ето, така като го спачи, ви показахме всяка една работа. А, да.
Ето тук. Ето тук седи по принцип някой. Ето кутиите. Взимаш пицата, слагаш я в кутията, затваряш кутията, слагаш ето тук да върви. Чакате, че тук става мазал. Така отиваш от другата страна. Взимаш я. Вот как се мърдаше на другата страна, хора. Нямам си никаква идея. И ето то ви изписва на къде да я отведете, но по принцип тук има коли. Както ето този. Сега ще му менеджер, може да съм менеджер. откраднеме. Става Така, ли? ето взехме колата и сега отиваме да доставим поръчката. Само имам още няколко пици да направя тук. Гледайте. Значи, това не е една добра. Отиваме в къщата на Слави Не е ли заключено? и му донасяме пицата. Той ни благодари и си тръгваме. Видя ли ми кашуна с пеперони вътре? Това беше всичко от мен. И ще се видим в другите ви клипове. Довиждане!